919 монети, сечени при управлението на византийските императори Мануил, Адроник и Комнини, намерени в дома на Козар от черпанското село Зечево, са показани на изложба, организирана от Регионалния исторически музей Стара Загора за Николден, празника на банкера. Съкровището е било открито през пролета на миналата година в околностите на най-стария действащ манастир в Европа, Свети Атанасий, край село Златна Левада от 58-годишния Слав Чу Христов, който, докато пазял козите си, търсил с металотърсач заровено имане. Монетите били поставени в глинено гърне и най-вероятно са били заровени там от жител на средновековното село Близеус, за да ги оварди от рицарите на Фридрих Барбароса Швабски, който в далечната 1189 година преминавали в този район на път за Иерусалим, коментира специалистът-нумизматик Мариана Минкова, която е куратор на изложбата. Тя припомни, че рицарите пътували от Филипопол към някогашния Боруй, където презимували и преди да потеглят отново, го опожарили. Свързваме монетите с събитията, които са се разиграли в 12 век, тъй като те се датират именно в края на 12 век, а именно със сечене от императорите Мануил I Комнин и Андроник Комнин. А събитията, които са се състояли тогава, това са именно нашествията на кръстоносците от третия кръстоносен поход. През 1187 година всъщност кръстоносците се отправят на третия поход към Ерусалим да освобождават светите места, но на път за Ерусалим част от гвардията на Фридрих I Барбароса минава през Тракия и също сминават и през земите на Филипопол, а след това се отправят и към Берое. И така през 1189 година именно те са минават през територията на от Филипопол към Берое и през територията на Златна Левада. И тогава именно от заплахата от нашествениците местните хора се укриват монетите. А това вероятно са манастирски пари, които са на хора от монаси от манастира, който съществува, както казах, още от 4 век. Освен това, в изложбата представяме монети, които са също от полицията предоставени след извършена експертиза от територията на Пловдив и Казанлък и също предоставени на Старозагорския музей, преобладават римски монети и също така монети от разкопки в Гурково, сондаж на Старозагорските минерални бани, където е извършен няколко монети, от разкопки в античната Августа Траяна, а също така 11 съвременни фалшификата на антични монети, между които интересна така средновековна монета на Михаил IX Палеолог. Сходни монети са били намерени при проучванията на останките от Близеус преди време, техният брой обаче бил минимален, едва 30-тина. На тях са изобразени Богородица, коронясваща императора и Божия син. Съкровището е отнето в полза на държавата в хода на делото срещу Славчо Христов, който сключи споразумение с прокуратурата и се размина с пробация в рамките на година и 3 месеца. Върху монетите от епохата на Комнините е изобразена Богородица, коронясваща императора. Редом с монетите от гарнето са показани и монети, намерени пред таз годишните разхопки в археологическия резерват Августа Траяна. Нумизматичните изложби за деня на банкера се организират от Рим Стара Загора вече за 8 път. Началото им е поставено през 2012 година. Традиционно там се представят най-новите попълнения на монетния фонд, в който се съхраняват над 30 000 екземпляра от античността до наши дни.